Лили не следва трендовете. Тя ги създава. Това е Иван, най-популярното момче в училище. Готин и богат. Истинско, лошо момче. Хей, момичета. Не сте виждали тренера? Иван има брутален чар. Опа, имаме ситуация. Но е обвързан. Иван и Лили са дефиницията на идеалната двойка. Обичам те, Барби. Как ме нарече? Коя е Барби? О, пак започваме. Любовницата ти, нали? Абе, луда ли си? Кажи ми нещастник! Почна да ми писва. Колкото и токсични да са, любовта им е огън, на който не можеш да устоиш. Това е Лина, бившата на Иван и най-страшният кошмар на Лили. Благодаря, че ме закарат вкъщи с нощи. Имах нужда. Какво? Моля? Лина лъже и манипулира всички, за да получи каквото иска. Сега ми падна. От тук нататък ще правиш каквото аз ти кажа. Или цялото училище ще види снимката. Разбра ли ме? Тя е най-лошото момиче в училище. Ти приятелката ми ли гледаш, бе? Паляк? Let's go!